Господин Симеон Славчев, добър ден, добре дошли, господин Славчев, честита нова година, не сме се виждали. Здравейте, за много години на вас, на вашите зрители, на всички български граждани, да си пожелаем една здрава, успешна и мирна нова година и на всички. И за много избиратели за вас през 2023-та, независимо на предсрочни избори, но да ви го пожелая от сърце за местните избори, които са редовни през октомври. Благодаря, да, в момента господин Славчев върви изслушване в комисията в Народното събрание на Христо Грозев, който бе обявен за издирване от Руската федерация. Искам заедно с вас да видим малко и вие като председател на политическа партия МИР да чуя и вашето отношение към този въпрос. Колеги, който е за, моля да гласувам. Против. Въздържава се. Вървим нататък. Не се приема предложението. Трето. Господин Мирчев, точка втора да стане точка едно, плюс точката от нас. Не. Да се остане, ние казваме, че подкрепяме митов и да останете първа точка и втора, да останат открити. Да станат открити? Да, не съм записал, съжалявам. Да. Аз не виждам пречка да първите две точки да са открити. Ние сега ще вземем отношение по въпроса как да протече, по какъв ред да протече заседанието. Открито, закрито. И така, продължава заседанието. Процедурни въпроси се обсъждат. Той и парламента завърши късно своята работа. Как коментирате вие тази история около Христо Грозев? На първо място искам да попитам Христо Грозев, чии национални интереси защитава? Българските, ако защитава българските национални интереси, нека да покажат тези, които го защитават, или той самия, кой от националните интереси е защитил, тъй като той работи извън страната, доколкото разбирам. Така че въпросът с Христо Грозев не е най-важният и съществен въпрос на българското общество. А вие виждате цяла парламентарна комисия се занимава точно така, с този въпрос. Този парламент, за огромно съжаление, показа, че така политически не може да се справи с нито една от ситуациите. Първа точка на това Народно събрание, доколкото си спомняте и вие, и ще припомня на българските граждани, беше даването на оръжие на Украина. Това беше първа точка в дневния ред на това Народно събрание. Втора точка беше връщането на хартиената бюлетина. И трета точка, сега занимаваме с Христо Грозев. Българското общество има много сериозни проблеми и тези проблеми трябва да бъдат решавани. Тези политици в Народното събрание са избрани точно за това да решават тези проблеми, а виждаме, че те не могат да се справят. Така че тук е една огромна въпросителна към всички български граждани да видят какво правят техните избраници в Народното събрание. Онлайн изслушвания, както и да виждаме колегите излъчват в момента. Явно ще излезе обобщен материал след това. Това е по-важно да видим финалния край на това изслушване. И сега да продължим обаче с темите. Вие казахте, че обществото има много по-важни теми. Кои са според политическа партия МИР и кои трябва да бъдат изведени на предна позиция? В последните месеци с вас сме си говорили тук, че една от най-важните теми е борсата икономика. Да. На следващо място това е излизането на България от демографската криза. Това, което виждаме в Народното събрание в момента, нито една от политическите партии там не може да формира националните политики и приоритети. Да. Там са 7 формации. Аз не съм чул нито една от тях да изведе националните цели и приоритети, да ги постави на маса и да каже, дайте да се обединим около тях. Около тези национални приоритети, които изкарат България от кризата. Българският народ 33 години страда от некачествено управление и не случайно политическа партия МИР предлага със специален закон да се въведе качеството на менеджмента в държавното управление. Защо? Защото няма ясни критерии в момента как се управлява държавата. Да. Една политическа партия трябва да се явява на избори, да печели избори. Но след като спечели изборите, да оставя на тези, които са експертите, специалистите, браншовите организации, те да вземат съответните позиции и те да управляват съответните секторни политики. Добре, господин Славчев, как ще се случи тази идея, която вие подхвърляте сега, след като днес наблюдавахме в парламента нещо, което е много много неприятно. Те не си говорят помежду си, не се изслушват. Те се карат.
Да, те се карат, а като аз имах чувство, че съм някакъв така панаир, пазар, някакви там спорят за нещо. Отново подчертавам, тогава, когато в Народното събрание влизат политици, които не знаят за какво са там, които нямат ясната визия, ясната представа и не знаят кои са политиките и приоритетите и проблемите на българското общество, защото по-голямата част от тези народни представители, честно, откровено трябва да си кажем тук с вас, че те не познават реалните проблеми на българското общество. Това е истината. И няма как човек, който не познава реалните проблеми, да знае как да ги реши. Така е, но ето, сега вие, може би, ще ми отговорите най-точно на въпроса, задава ли се ново ляво обединение, защото до сега видяхме какво се случва и с БСП. Вървят разговори в пространството, в лявото пространство. Направихме една първа такава среща през ноември месец. Предстои втора такава се направи сега на 19 януари. Това, което партия МИР заяви ясно и категорично, още по време на първата среща и след нея, е, че не може да има механичен сбор на партии, защото в политиката е доказано, че 2 плюс 2 не прави 4. Напротив, в бързата политика е доказано, че 2 плюс 2 прави дори минус 1. Така че е крайно време и в лявото пространство, когато говорим за обединение, да изкараме кое е първо лявото, защото партия МИР е така, нашата идеология, идеологията на свободата, на справедливостта и техното едновременно действие. Многократно сме си говорили тук с вас. Ние сме партия, която е, така ще го нареча, просветно консервативна. Тоест, ние залагаме на морала на първо място в всяко една обществена политическа дейност. Така трябва да бъде, но вие виждате, че това не се случва в българския парламент. За огромно съжаление. На второ място това е инициативността, на трето място е родолюбието. Ние залагаме на традиционното българско семейство, на християнските ценности и около това предлагаме на колегите в лявото пространство да се обединим. И около тези 5 национални приоритета, които многократно сме си говорили тук с вас. Защото не може да има механичен сбор на обединение на политически партии. И нещо много важно, което поставихме като условие на колегите, е в това ново обединение. Ако ще бъде ново, да бъдат само нови лица. Да няма изкърпени политически лица. А ще тези нови лица диалог с БСП? БСП първо има своите вътрешни проблеми. Ние в тези вътрешни проблеми няма как да се месим и не е редно да се месим, но безспорно трябва да се търси диалог. Винаги аз съм бил привърженик на диалога и на разговора, защото през диалога в крайна сметка се решават и проблемите. Вие като политическа партия бяхте едни от първите, ако не и първите, които настояваха за 100% машинно гласуване. Точно така. Но виждате какво се случи в българския парламент. Няма 100% машинно гласуване. То напротив, като че ли няма и машинно гласуване според последните промени. Това, което направиха народните представители в това народно събрание... С участието и на БСП. И аз тук ще ви кажа, ще върнем малко лентата назад защото те участваха в една национална кръгла маса, инициирана и проведена, организирана от политическа партия МИР, която беше с заглавие за честни избори, чрез машинно гласуване. Как колегите от БСП се обърнаха на 180 градуса да бъдат инициатори завършването на хартиената бюлетина. Но това, което направиха народните представители в това народно събрание с завършването и с промените в изборния кодекс, завършването на хартиената бюлетина е едно голямо престъпление към българските граждани. Защо? Защото първо, те никога не въведоха на 100% машинното гласуване. Многократно също сме си говорили с вас, че процесът по машинното гласуване трябва да завърши с признаването на машинния протокол, а не да се преписва ръчно машинния протокол, който съдържа абсолютно всички атрибути, които трябва да съдържа изборния процес. На 15-та минута след края на изборния ден, ако се признае машинния протокол, във всяка една секция в цялата България и на всяка, където се провеждат тези избори, ще знаем изборния резултат. В момента какво се случи? Връщането на хартиената бюлетина означава манипулиране на вота, изкривяване на изборния резултат, контролиран и купен вот. Това, което наблюдавахме в последните 30 години в България. Така че отново обръщам внимание на българските граждани. Тези партии, които приеха промените в изборния кодекс, ГЕРБ, ДПС и БСП, целенасочено, умишлено го правят това, за да може да бъде подменен вота на българските граждани. Това са доста интересни моменти, които трябва наистина да следим с голямо внимание, особено сега около третия мандат, втория или третия мандат.
Да, той втория почти преключи вече, тъй като не виждам нещо да има някаква... Нека да изчакаме петък, когато се гласува тази декларация, която няма да бъде приета. Почти ясно вече. Ако се удържат обаче на обещанието, те веднага ще върнат мандата, ако не бъде приета декларацията. Сега какво ще стане? Метаморфози в политическия живот в България, дал Господ. Така е, отново подчертавам, може би е по-добре, че в рамките на това Народно събрание не може да състави правителство, защото вие си представете какво ще представлява едно такова управление от тези партии, които са в момента в Народно събрание, които ежедневно се карат помежду си, спорят вместо да решават проблемите на българските граждани. Втория мандат е ясен, че той няма да бъде реализиран. Президентът Радев ще реши по конституция, това е негово правомощие, на кой ще даде третия мандат, но на който и да даде, според мен, е малко вероятно да има така разбирателство в това Народно събрание, защото, пак казвам, никой от народните представители, от партиите вътре не поставя приоритетите, националните, проблемите на българското общество на масата. Ето какво е казал по този повод Георги Марков, бившия конституционен съдия преди малко. Ако Радев е джентълмен, ще даде третия мандат на БСП, ако е соросоид на Демократична България. Кое от двете според вас ще избере? Според мен президентът Радев има последователна политика в това отношение. Ако следва своята последователна политика, би трябвало да бъде на БСП. Да. Тъй като той в предходните два пъти, когато връчваше третия мандат, го даде на БСП. Тогава БСП бяха четвърта политическа сила, ДПС бяха трета. Да. Разбираемо, че не може да го даде на ДПС. Сега четвърта политическа сила са Възраждане, което според мен със сигурност няма да е на тях. Така че ако следваме тази логика, трябва да го даде на БСП, но на който и да го даде, пак подчертавам, според мен няма да има правителство и вървим категорично към предсрочни парламентарни избори. И моята прогноза е, че те ще се случат на 9 април. На мен ми се струва, че третия мандат трябва да се потърси възможност да не бъде пропилян. Но... Ако имаха разум, ако имаха елементарно национално чувство за отговорност, тези народни представители до сега щяха да седнат на твърде много време и му оставим президента Радев. Трябва и това категорично да кажем. Твърде много технологично време да могат да седнат, да говорят, да се разберат, да има диалог. Напротив, това не виждаме да се случва. Може ли да смятаме, че третият мандат може да бъде един спасителен шанс за България по някакъв начин? Спасителният шанс за България, според мен, е предсрочни парламентарни избори. Много хора казват, че няма и социолози, и политолози, че няма кой знае колко драстично да се промени картината в Народното събрание. Аз смятам, че ако успеем да накараме 70% от българските граждани, които в момента не гласуват, да отидат и да гласуват, смятам, че коренно различно не само политическата картина ще се промени, но и политическия модел. Между другото, категорично трябва да кажем, че е крайно време се смени политическия модел в България. Какво имам предвид? Това, което ви казах, ние като партия сме просветно-консервативна партия. Ние залагаме на ценности. Крайно време в България да се обединяваме около ценности, а не просто да търсим, нали, това, което ви казах. Политическите партии трябва да взимат властта и да предоставят на експертите и на хората, които са в дадените секторни политики, възможности. Аз, доколкото ви разбирам, част по-скоро да бъде връчен трети мандат. Част по-скоро това няма той време. Има конституционна времена рамка за това нещо, но трябва да се приемат и закони важни. Те са свързани с плана за устойчивост и развитие на България, които чакаме немалко средства да влязат в българската икономика. Така че добре народните представители, вместо да се карат, вместо да изслушват Христо Грозев, да свършат своята работа, да приемат законите и законопроектите, които са важни за страната. Искам да ви кажа, че служебният министър-председател днес каза, че има възможности плана за възстановяване и устойчивост да бъде предоговорен. Как да го разбереме? Това не можах да разбера аз. Ами, твърде вероятно. Вие си спомняте, че две години, година и половина вече се преработва под някаква форма този план. Даваме го на Брюксел, те ни го връщат. И отново подчертавам, това се случва, защото няма ясна визия. Нито едно от правителствата до сега, в това число трябва да кажем, макар че на служебните правителства не са за това, те имат времева рамка и ограничени правомощия, но нито едно от българските правителства до сега нямаше ясен времеви хоризонт напред. Така да се правят нещата, че не в следващия мандат, до края на мандата, а в следващите 15-20 години нещата, които се правят сега, да България да е ясна посоката. Къде искаме да стигнем след 15 години? Къде искаме да бъде България за 15? За национална стратегия?
Да, така е. Обаче виждате, че само говорим. Трябва да се приеме един национален план, нали, една национална стратегия точно за това, за възстановяването и устойчивото развитие на България. Вътре да има за всяка една от секторните политики план за действие, конкретен план за действие и конкретни репери, по които да се случват. Един скандал, който днес се разгоря в Народното събрание, беше свързан с въглишните централи, но вие от политическа партия МИР имахте и така свое виждане по въпроса за АЕЦ Козлодуй. Ето, подписа се договор за ядреното гориво. Ядреното точно гориво, така. Да. Ние направихме една специална пресконференция и така бихме камбанат, образно казано, защото няма никакви доказателства, че с това ядрено гориво нашите централи ще работят. Имаме един такъв пример в Чехия с горивото на Westinghouse, не тръгна тяхната ядрена централа. На второ място, никъде по света няма такъв пример, където даденият човек, който иска да си продаде стоката, да му се плати дали тази стока ще е пригодна. България плати десетки милиони, не знам дали сте обърнали внимание на това, да се направи анализ дали ядреното гориво ще може да бъде използвано в нашата... А кой го прави този анализ? Това е много важно. Westinghouse го прави. А те си правят анализ си платихме, на собственото гориво. Ние си платихме точно така десетки милиони и тук добре, трябва да се търси... Мога да го разбера. Те правят анализ на собственото гориво и той винаги ще бъде положителен. Да, и още повече. Никой не дава яснота в момента къде ще отива отработеното гориво. Това е другия въпрос. Да, който е много сериозен въпрос. Защото до сега знаете, вече, че имахме... Вече Русия няма да ни прибира гориво. До сега имахме договори и Русия се грижи за отработеното момент, гориво. Господин което Слачев, не е никак малък проблем. Много ви моля да проучите до кое населено място ще бъдат складирани тези ядрени отпадъци. Те в момента не дават яснота. Ние затова отново бихме камбаната и призовахме и служебното правителство да излезе и да даде ясен план за действие. Ясни разписани стъпки, защото преди да бъде подписван този договор, българското общество трябва да бъде запознато. Първо, с това ядрено гориво, защото електроенергията и енергетиката е част на националната сигурност на България. Ако, не дай си Боже, което са и нашите огромни съмнения, това ядрено гориво не функционира, спира ядрената централа. Какво правим тогава? И кой носи отговорността? Какво правим? Купуваме електроенергия, внасяме и това е. Да, и това се отразява на джоба на всеки един от българските граждани. Кой носи отговорност за това? Затова призовахме, преди да се подпише такъв тип договор... Поред мен да се тръгне по-отдалече. Кой носи отговорност за затварянето, за спирането на АЕЦ Белене, за блоковете, които бяха спрени. Точно така, за нереализацията на АЕЦ Белене, в това число, ако си спомнете. Да. По същия начин. Сега така, тази история около тази фирма американската за тези милиард долара или какво беше днес, дето се обсъждаше в парламента. Точно така. И всичко това опира отново до, че нито едно от правителствата няма ясна визия в нито една от секторните политики. Крайно време е този подход и този политически модел да бъде променен. А ние сме съгласили 2026 година, аз доколкото се спомням, да спре производството на енергия от тецове. Да. И какво правиме след тази дата? Така е. Колко години блок, живот имат двата блока в Козлодуй? В момента това, което политическа партия МИР настоява е ясна концепция и стратегия в сферата на енергетиката. Защото не случайно казваме, че енергетиката е свързана с националната, тясно свързана с националната сигурност на страната. Нито едно от правителството до момента не даде ясен отговор и не даде ясна стратегия къде вървиме. Къде искаме да бъде българската електроенергия след 30 години? Тогава ще стане ясно. Ще искаме ли да затваряме и да отваряме нови тецове? Ще искаме ли да отваряме или да затваряме въглищните централи? Ще искаме ли да работят нови блокове на АЕЦ? И така нататък. Така че отново подчертавам, че политиците до там доведоха ситуацията. Те доведоха до пълен абсурд. Но може би е добре българските граждани да видят, че ситуацията наистина е доведена до пълен абсурд, за да може да се върви с така. Българските граждани са разумни, между другото. Добре, така че убеден съм, че на следващите избори още ще има коренна промяна. Да, но според вас нуждата от коалиции или е необходимото, за да тръгне държавата напред? Необходимостта... Защото самостоятелна партия в тази ситуация едва ли може да спечели самостоятелно изборите? Необходимостта от коалиции, безспорно, във времето няма как да се избегне. Но
Въпросът е как се правят тези коалиции. Въпросът е имаме ли това, което ви казах. Принципи, политики, приоритети, които поставяме. Кои са в момента? Кой е националният идеал на България? Оттам трябва да тръгне. Кой е националният идеал на България? Вие имате ли поглед върху този въпрос? Да, имаме ли специална, между другото, в началото на февруари, може би ще организираме специална кръгла маса на тази тема, но българското общество е разделено 33 години. Затова е крайно време да си поставим конкретни цели и конкретни каузи национални. Да, вие бяхте общински съветник и си спомням, че водихте една доста сериозна борба против изграждането на завод за отпадъци почти в центъра на София. Точно, докъде да стигнаха нещата? За момента, слава Богу, е замразен този проект. Не знам до кога, тъй като се водят и дела в съда. Отново една недълновидна политика, макар и местна, защото такъв тип заводи в цял свят в Европа вече се правят по други технологии, които оползотворяват отпадъците и ги превръщат или в електроенергия, или ги превръщат в екологично чисто гориво. Ние тогава направихме едно изчисление, че през Бокука на София може да се захрани, забележете, целият градски транспорт на София. И той да бъде ето безплатен. Ето е една социална... Но ние не се стремим към безплатен транспорт, а за увеличаване на цените на билетите в транспорта. Защото това, което направиха напоследък, нали, последните нововъведения са само водят до това. Така е, отново почетам, когато нямаш цялостна визия, цялостна стратегия, между другото, градският транспорт на София трябва да бъде приоритизиран. Тогава той ще стане атрактивен и тогава много от гражданите ще слязат от личните си автомобили и ще се качат на градския транспорт. Но той трябва да бъде приоритизиран, да има специални бус ленти, в които никой да не влиза. На много места да се обособят такива. И това, което, между другото... И най-важното да стане безплатен, както на доста места по света. Ако се изгради инсталация за преработка на отпадъци, от цялата преработка на отпадъците може да се произвежда гориво, което да влиза в градския транспорт и той да стане абсолютно безплатен. И още един пример ще ви дам. Да, слушам. Знаете, че ВИК инфраструктурата на София е изградена по гравитачен път. Да. Там могат да се сложат специално едни генератори, които генерират ток абсолютно безплатно. През този ток могат да се захранват. Това не се говори, господин Славчев. Въобще не се говори. Аз по време, когато бях общински съветник, вкарах тази тема в общинския съвет, но тя беше вкарана, както се казва, в чекмеджето или в ъгъла. Но този ток може да зарежда както градския транспорт, електротранспорт имам предвид, така и уличното осветление. Прави ми впечатление, сутрин карам дъщеря ми 7 часа на училище. Лампите в 7 часа, която е още тъмната част на денонощието, са загасени в София. Когато е много опасно, тъй като пешеходните пътеки... Това са предпоставки за доста неприятни неща, да. Точно така. Пешеходните пътеки, а мен лично ми се е случило на пешеходна пътека да не мога да видя човека, тъй като е тъмно, той, ако са тъмни дрехи. Така, и още нещо, тъй като към края на тази година говорим, че ще приемеме еврото, позицията на вашата партия за еврозоната и на фона на това, което се случи в Хърватска. Там вече говорят за ценови шок. Аз лично съм наблюдал този ценови шок, тъй като бях в Германия по времето, когато се смени марката с евро. Да. Нашата позиция на политическа партия МИР е категорично против на този етап влизането на България в еврозоната, тъй като ние не сме готови. От една страна, от друга страна, действително в тази ситуация, в неясната ситуация, в ситуация, когато инфлацията нараства със страхотни темпове да се влага, да се вкарва еврото, то допълнително ще дигне инфлацията, но много важен пункт, тъй като направихме много сериозна гражданска инициатива. Да. Обединихме се много широк кръг политически партии, граждански и неправителствени организации, общественици, доцент Царийски е един от тях, той често ви гостува. Да. И създадохме един инициативен комитет, по-скоро проект на инициативен комитет, в който влизат широко представителство. За огромно съжаление, една политическа партия, защото за нас защитата на българския лев и суверенитета финансове на България, национална кауза. За огромно съжаление, една политическа партия превзе
тази инициатива и каза, че ще я направи само като, като тяхна политическа партия. Става въпрос за Възраждане, колегите от Възраждане. Между другото, те имаха уникалната възможност през тази инициатива да покажат, че могат да работят с други политически партии. Там за огромно съжаление, друга ситуацията. Не успяха. Да, аз искам да ви пожелая успех, да ви благодаря, защото времето се оказа малко, но следващия път ще продължим по останалите теми. Темите са много, динамиката е голяма. Още веднъж да сте живи и здрави. Да ви пожелая повече избиратели на следващи избори. Благодаря ви много. И аз ви благодаря. Симеон Славчев, председател на политическа партия МИР, бе гост в днешното издание.